За периода от 20 до 30 ноември на територията на областната дирекция на МВР в Велико Търново са проверени общо 1274 автомобила и 1627 граждани, съобщават от дирекцията. През отчетения период са установени 7 водачи с алкохол до 1,2 промила, 2 с над 1,2 промила, 4 след употреба на наркотични вещества и 4 неправоспособни. Установени са 3 отнели предимство на друго превозно средство и 10 отнели предимство на пешеходец. Установените неправоспособни водачи са били 4. Съставени са 108 акта и са наложени 755 глоби по фиш. Връчени са 198 електронни фиша и са изготвени 25 заповеди за налагане на принудителни административни мерки, съобщават от полицията. Какви са най-честите форми на домашно насилие над малолетни и непълнолетни и какви са мерките за защита на правата на жертвите, които законът предвижда, разясни в рамките на лекция пред шестокласници от Средно училище Емилиан Станев, съдия Димо Колев от Гражданското отделение на Окръжен съд Велико Търново. Учениците имаха възможност да научат повече за правните аспекти на един от изключително сериозните проблеми в българското общество, засягащ в различните си форми и немалък брой деца, както и да задават своите въпроси. Това бе третата лекция в рамките на предвидената обучителна програма през тази година, като през месец ноември съдебните помощници Десислава Неделчева и Невена Ганева изнесоха лекции пред седмокласници от 6 паралелки на теми «Децата и компютърните киберпрестъпленията» и хулигански прояви и последици за извършителя, детската агресия и децата като жертва на насилие. Рекорден брой от близо 500 ученици ще преминат обучение в рамките на деветото поредно участие на Окръжен съд Велико Търново в образователната програма «Съдебна власт, информиран избор и гражданско доверие, отворени съдилища и прокуратури». Националната агенция за приходите е регистрирала 16 сайта за онлайн залози, като за последната година те са 10, а до 2021 година са били едва 6. Спрените хазартни платформи заради липсата на лиценз са над 130, като пълния списък, както и този с регламентираните сайтове за онлайн залагания са публикувани в официалната страница на НАП и се актуализират своевременно, съобщават от териториалната дирекция на Националната агенция за приходите. От Приходната агенция препоръчват на потребителите преди да започнат да залагат да проверят дали платформата има лиценз или не. Полага се новата ВИК мрежа под трасето на улица Козлодуй, чието цялостно изграждане започна преди 2 месеца. Строителните работи стартираха от пресечката с улица Мармарлийска и продължават в посока Скалния венец, покрай парк Дружба и до връзката с улица 7 юли. Улица Козлодуй е с проектен габарит от 6 метра широчина. Дейностите включват също оформяне на тротуари, джобове за съдове за смет, ново улично осветление, цялостно асфалтиране, полагане на повдигнати пешеходни пътеки и разширения за паркоместа. Безплатни прожекции на аудиовизуалния спектакъл Царевград Търнов звук и светлина ще зарадват жителите и гостите на Велико Търново през месец декември. Инициативата е на Общината и Общинската агенция по туризъм и цели да насърчи туристическите посещения в старопрестолния град, както през уикендите, така и по време на коледно-новогодишните празници. Първата от прожекциите беше на 3 декември от 18 часа. Поредните два спектакъла отново са уикендите 10 и 17 декември от 18 часа. Шоуто на Царевец ще бъде прожектирано и на връх Коледа на 25 декември от 18 часа и на Нова година 1 януари също от 18 часа. Велико Търново като целогодишна туристическа дестинация и място за конферентен туризъм, така бе рекламиран старопрестолния град по време на международно изложение, провело се в Барселона, Испания от 29 ноември до 1 декември. Представянето на Велико Търново бе първото на специализираната туристическа борса, която е най-голямата в сферата на конгресния, конферентния и груповия туризъм. От българска страна в изложението участва Общинската туристическа агенция Царевград Търнов, заедно с представители на Министерството на туризма и на целия бранш. Разработките в националния ученически конкурс под наслов «Аз разбирам света единствено като поле за културно съревнование» на народите 150 години от рождението на Гоце Делчев достигнаха твърде голям брой.
Интересен е фактът, че в националното състезание са участвали ученици както от България, така и от българските общности извън страната. В конкурса гимназията по туризъм в Велико Търново участва с две разработки. На Пресияна Светославова Филипова от 10-ти Г клас, специалност екскурзовод, която представи реферата си на тема «Едно национално богатство от римско време», античен керамичен център край Павликени, и Божедара Миленова Христова от 10-ти Г клас, специалност организация на туризма и свободното време, с презентация на тема «Завръщане към земята». Учителят, подготвил и двете момичета за конкурса, е Бистра Стефанова, старши учител по история и цивилизации. Рефератът на Пресияна Филип е класиран на трето място и получи специалната награда от Българската академия на науките. Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосад Станимир Иванов, фолклорен изпълнител, бивш солист на Сидер Войвода фолклорния ансамбъл и на местния тук българче. А повода за гостуването е новата авторска песен «Елена Другоселката», заснета заедно с формация «Звезди». Надявам се нещо не бъркам. Здравейте, добре дошли в студиото. Здравейте, добре заварили. Така, много е приятен повода, нова песен. Фолклорна, зарадвахте вашите почитатели. Първото нещо, което прави впечатление, е името Елена Другоселката. Малко по-нетрадиционно, но може би в фолклорните среди е известно. Как се роди песента и кога? Значи песента я направих тази есен. Името, заглавието на песента, го съчини моят аранжимент, понеже аз му казах, нали, обясних му да напише текст за мома, за момък, за извор, за чешма. И по това нещо, под този текст, той озаглави песента Елена Другоселката. Понеже всички моми се говори в песента, били мързеливи, подсенките стояли, неработни, а той дочул на чешмата друга мома да пее в далечните земи. Другосело. В друго село, да. И точно за това, да, той взема тази мома и точно за това се казва песента Елена Другоселка. Да, наистина любопитна, интересна. Направихте и клип съвсем скоро, може би преди седмица или в предварителния разговор стана ясно. Къде, как заснехте клипа? Може ли хората вече да го гледат спокойно и къде, значи, се излъчва? Да. Клипът заснехме съвсем скоро, на 27 ноември в тук една местност Силифор, да, близо, край Велико Търново. Близо до Велико Търново. Красиво. Участваха танцори от Сидер Войвода ансамбъл в Горна Оряховица и формация Звезди. И формация основно Звезди. Да. Димитровград с аранжимент Димчо Делев, който ми написа текста, мелодията който е на песента. Текста автора, да. Разбира се. Добре. Нещо любопитно около снимките. Всичко мина добре, спокойно. Танцорите, аз гледах се пак клипа. Всичко мина много... Сработихте се добре, всичко както... Разбира се, всичко мина много успешно, бих казал. И се проявява голям зрителски интерес към тази песен, да, понеже е нова и първата ми авторска песен от моето творчество, наред с другите. Може да се види в YouTube и може в YouTube канал. Да. Канала на формация Звезди има отделен канал, където може да се гледа песента. Да, разбира се, в YouTube. Важното е, че има вече, нали, налична в мрежите, социалните и така, и в YouTube канали. Разбира се. Каналът, за да може... А какви са първите отзиви? Казвате, зрителски интерес има, а какво казват? Ваши приятели, познати, близки, когато я чуха и видяха, има ли критика или повече са поздравленията? Какво? Ами преобладават, разбира се, поздравленията и... Наред с всичко положителни коментари за песента, просто се възхищават на самия текст, който е написан. Да. Видях в клипа, интересно, отново залагате на интересна носия. От коя област е тази носия, може ли да кажем? Или е хрумване на авторите, на режисьорите и така нататък? Принцип. Северняшка ли беше с пенариза? По принцип носията е автентична северняшка носия. Да, защото се вижда в клипа и така. Ами, да кажем на нашите зрители все пак, че миналата година още две, мисля, че или три песни заснехте, клипирахте.
Изпяхте. Едната беше даже заснета в Дряново, край моста на Кольофичето, даже до моста и направо на моста и посветена на Кольофичето. Да се върнем малко назад, да кажем те как се реализираха тези песни и така, искат ли ги хората на участие, пеете ли ги често? Да. Точно така. Миналата година направих три песни, нали, както казвате, едната е заснимана в град Дряново, родното място на уста Кольофичето, която е посветена на него, която песен е посветена, за Кольофичето. Да. Все още като хора по участие и зрителите казват и публиката, бе, много те моля, изпее песента за майстор Кольофичето. Да, значи се харесва и тя много. Да, разбира се. Да, много се харесва и са много хубави такива автентични български фолклорни песни, които като че ли сега има един подем. Забелязвате ли след пандемичните години, че наистина българския фолклор се възражда? Имате ли такова усещане или какво смятате по този въпрос? Има ли място фолклора на българската музикална сцена? Разбира се, че има, защото след тая дълга двегодишна пандемична обстановка започнаха фестивали, събори, надпявания и просто хората жадуват за песни, за танци, за музика. Тази, която се е нашенската, както се каза, българската. Типично българската традиционна музика. Традиционна. Имахте ли много участие след пандемията? Имаше ли глад за вашите песни специално? Особено бих казал тази година, че имах доста участие това лято. Това много лято. Конкурси, много събори, надпявания, наред с това и работя в едно читалище. Също в дейност култура и музика, така да кажем. Нали? В фолклорната си имате група област. Или формация нещо или просто вие се изявявате в читалището? Не, по принцип оркестър. Работя с оркестри, да. Корепетитори и така. И така. Значи музиката, да кажем, че е вашия живот. Музиката преобладава винаги. Живот. Добре, ако се върнем назад, как започна всичко? Откъде тръгва, нали, вашата кариера? От фолклорен ансамбъл, казах, в началото сте били и солисти така, и така. Да. Оттам ли тръгна всичко? Или още по-ранна възраст разбрахте, че имате този талант на музикант, на певец и така? Ами аз още от дете обичам да изпълнявам народни песни. Първо, както вие казахте, бях солист на тукашният великотърновски ансамбъл Дюфа Българчи. След това бях солист в Сидер Войвода, Горна Оряховица. И, както казвате, музикалната кариера започна да се развива от 2011 година, когато на един събор в село Царевец. Да, тук е Свищовско. Точно да. Така, 2011 година спечелих наградата на публиката. Браво. Да. И от тогава... Това ли беше първата награда или първия конкурс, в който така ви стласна? Или... Да, това е първото ми постижение в певческата ми кариера. Браво. Достойно и наистина много заслужено според мен, защото пък аз съм следил вашите песни, вашите изяви още в Сидер Войвода, така че... А кой ви запали към българския фолклор? Вашето семейство, приятели, близки, кой ви запали да тръгнете по този път? Още тогава. Просто стремеше желанието, обичта към българщината преди всичко. Преди всичко. И към традицията. Няма да изневерите на този стил, да се пробвате в други. Разбира се, че не. Не. Категорично не. Да. Единствено фолклорът поддържа традицията ни жива. Така е. Това е същността на българщината, бита на хората. Това е част от нас, от нашето ежедневие. Разбира се, и още повече, струва ми се, че в тези всичките песни, които те разказват случки от живия живот, от българското село, от българските традиции, както казвате. Точно така. Това си е истинската музика, която живее тук по нашите земи и така трябва да се пее, според мен. Какво именно ново... всяка песен си има своето значение. Всяка песен е нещо, част от нещо дадено, преживяно, нещо, което е се пее, възпява за някого и така, и така. Както казвате. Добре, какво ново могат да очакват вашите фенове, почитатели,
Ето, на прага сме на изпращането, на прага сме на новата 2023 година, посрещаме. Има ли нещо заложено за 2023, с което ще изненадате вашите почитатели, фенове, зрители и така нататък? Ами, както казах преди малко, тази година беше много успешна за мене. Да. Надявам се и следващата 2023 година да бъде още по-успешна. Още по-успешна. А ново парче или някаква идея има ли за нова песен? Вече родила ли се някаква идея? Да, или... да. Има. Именно, може да се каже, че... А, обаче няма да издаваме, казвате, нали? Не, разбира се. Това да... нека да бъде изненада за зрителите. Как приемат вашите приятели, вашите познати, семейство и всички, които са около вас, това нещо, с което се занимавате? Защото, не случайно ви питам, често сме чували музикант къща не храни, музикантите така повечко са на колела, не могат да бъдат при близките си и семейството си дълго време, защото са по участия. Как възприемат вашите познати и близки вашата дейност и работа? Специално за мен бих казал, че имам подкрепата на моето семейство, на всички близки, на всички мои приятели, на всички колеги, за което им благодаря от сърце. Да, значи подкрепят и подават така ръка, имат желание да работят и да ви гледат. Разбира се. За напред. Еми, добре, да ви помоля да пожелаете нещо на нашите зрители. Все пак идват едни много хубави празници, коледните, новогодишните, семейни, така свързани с традициите и с българския фолклор. Знаете колко и гозбите ни, и всичко, и трапезата е свързана, всичко това е възпято в песни. Така че да ви помоля да пожелаете. Разбира се. Ами преди всичко искам да пожелая на всички близки, познати, роднини, най-вече на телевизионните зрители на екрана, една весела Коледа и щастлива нова година и да обичат българският фолклор. Е, добре, хубав завършек на нашия разговор. Благодаря и аз ви пожелавам още много песни, с които да радвате българите, ако щете и тук, и в чужбина, и зад граница, навсякъде. Благодаря. Да, благодаря за това. Благодаря. Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна в студиото на телевизия Видеосад Мария Попова, млада поетеса, която ще ни разкаже за нейното творчество, вдъхновението и изобщо какво се случва около писането на творбите й. Здравейте, добре дошли, радвам се, че приехте моята покана. Може ли за нашите зрители да разкажете малко преди така основния разговор, малко за себе си, с какво се занимавате, къде живеете, откъде сте и може би така ще продължим от кога се занимавате и с писане, и с текстове. Заповядайте. Благодаря. Аз съм от Велико Търново, родното ми село е Присово. Имам син на 16 години, майка Браво. Съм, работя в момента. Специално за поезията пиша още от дете. Не мога да кажа с точност от кога, защото моите стихове датират от много-много време назад във времето. Най-ранна детска възраст, можем да кажем, така ли? Да, най-ранна. Имам едно, да, което си го спомням. Не съм сигурна дали е всъщност първото, но то е така кратичко, по-закачливо е. Помня него като първо, може би преди това да имам и някакви други, но... А помните ли за какво е писано в него? Да, даже мога да го кажа. Добре, и за това ще... Кратко. Добре, ако искате сега, кажете, да, щом го помните. Да, имам топче в ръката, нещо стана то сега, падна в ръката, Господи, ела. Това и римувано и така доста, да, забавно, да, закачливо. За което да се сещам, даже той имаше една случка покрай него, едно топче, такова шарно, което бях загубила и... Да. Всички текстове, които пишете ли, са така в резултат на ваше вдъхновение или от заобикалящата с действителност, да, изживяваща емоция и така нататък, или просто се раждат по какво така? Мога да напиша, да, и по какво пишете, да, и пиша за всичко свързано, нали, с живота. По-голяма част от моите творби са одухотворени. В тях излагам така на преден план духовния свят в човека, който е заложен и който всеки един, нали, го има. За съжаление, в много от нас дреме и е заспал. Вече много неща насочени към битвото, към битовизма.
И на заден план остава душата на човек, истинските му стремежи, неговата ценност и неговата божественост, защото във всеки един от нас това съществува, то ни е дар от Бога. Всички носим частица от него. Да. Повече за хубавото или лошото в душата, защото една човешка душа побира и лошо, и добро в себе си. Кое повече така преобладава и за кои емоции? Лошото не е от човешката душа. То е вследствие от живот, от опит, от случки и... От грешки. Но да, и в много случаи човек просто се затваря в себе си, губи своята ценност, губи своята идентичност, своята личност. И, нали, ако има плюс и минус, черно и бяло, и почва да служи повече, примерно, на болката, на лошия опит, на това да се затвори в себе си, да бъде по-различен от това, което е всъщност. Защото много трудно човек открехва и открива душата си. Така. В повече случаи сме сериозни, искаме да бъдем така стабилно изглеждащи в очите на хората, страх ни да си покажем слабостите, страх ни да покажем всъщност какво представляваме, защото да не би да ни се присмеят, да не би да изгубим положение и заради много други фактори. Да ни не сочат с пръст, да, така, да ни да, обявят също, за различен или различна. Но като цяло да. Се стремя, то просто се появява в мен, да. То не го програмирам какво да напиша. Да. Страхуват ли се хората да изразяват себе си? Според да, вас, вие сигурно работите с много хора, а защо според вас е така? Защото го чувстват като слабост. Да заявиш себе си граничи малко с лудост. Защото в свят, нали, който е строго подреден... В рамка, да. Да, в облечен. Рамки, в шаблони, в стереотипи, ти трябва да бъдеш в някакво статукво. Много малко са хората, които излизат извън контекста на това. Има хора, разбира се, които са искрени. Като творците, например, като вас. Да, не, и други хора срещам такива. Какво в днешното време сега ви вдъхновява най-много, като имате предвид обществено-икономическите промени, кризата, пандемията преди това, година и половина-две, която ни мъчеше, отношенията между хората, които поистинаха, други пък се стоплиха в пандемията. Кое най-вече ви вдъхновява днес? Вдъхновяваме жаждата за светлина. Вдъхновяваме, когато срещна отклик, позитивен, положителен. Когато видя, че все още има хора и в хората грее едно слънце. Когато видя, че въпреки всичко има усмивки по лицата. Има искреност, има отзивчивост. Хубаво е това, че я намирате. Много хора не могат да намерят и искреност, и отзивчивост, и доброта в този суров свят, в който живеем, комерциален, материален, както казахте в началото. Много е трудно наистина да бъде изведена душевността на хората и доброто на показ. Искаме се така и да чуят нашите зрители нещо от вас, по ваш избор, по-скоро написано или по-далеч, ако ги знаете така, да, на изус, както се казва, или пък или да импровизираме, ще ми бъде приятно на мен и предполагаме на зрителите да чуят. Добре. Така че, вие казахте, че трябва да права или как, когато говорите, ами, както ви е удобно, да, може да го направите. Добре. Налей ми чаша с утрешно кафе. Дъждът по прозорците се стича, като капки кръв. Сърце, което истински веднъж обича. Пламъка в камината играе. Мълчание ограбва тишина. Душата винаги знае, кои очи пребъдва вечността. И когато жарта стане, тиха пепел и бяла искра, по устните нежни отблясъци на бурна младост мечта. Ти ще дойдеш при мен след залеза, в който се сливат сърца. Пътят на нашето щастие ще роди път към нова земя. Ех, че хубаво. Тук става за любов нещо, нали? Тук става за пребъдване, е, за вечност, да, защото вярвам, че всеки за вяра, един, да, за вяра, всеки един човек има своя сродна душа, една единствена. Една единствена ли е по нашия път? Единствена. Ами ако я загубим или се разделим?
Какво става? Повече да не търсим ли любов? Не можеш да се раздериш с нея, ако я срещнеш. Аха, ясно, да. Виж, не съм се замислял. Защото отношенията като, нали, двойка, в повечето случаи се базират на това да създадеш семейство, да имаш дом, да работиш, да имаш дете, но аз вярвам, както се казва, да, душа-близнак, че всеки има своя такава. И когато просто я погледнеш в очите... Тоест, може да не е точната ти половинка от семейството, а друга сродна душа. Да, така ли да разбирам? Да, когато погледнеш когато този човек, той не е красив, той не е симпатичен, той не е интелигентен. Просто в неговите очи виждаш душата си. Вие виждали ли сте в нечи очи душата си? Виждал съм. Да. Така че и аз съм обичал. Нали, всички, като всички хора по тази земя. Кой пръв прочита вашите работи? Кой пръв ги оценява? Може би вашия син или ваш близък, приятел, роднина? Кой първи и дава своята оценка и своята критика, ако щете? Ами, в повечето случаи аз много не съм ги излагала така да ги четат. В интернет публикувам, да, във Facebook страницата. Е, се някой да, първо ги вижда и казва. Да, или пък какви са обратната познати връзка. Да. Каква е обратната връзка от тях? Веднага, много първата. Много хора пишат, че ги харесват, че ги препочитат отново и отново и че изпълват душата им. Значи докосвате читателите. Смятам, да, че да. Смятате. Може ли да чуем още нещо? Така. Добре, чакайте да видим какво да е то. Момиче мило, кажи на мене, къде си скрило ключа на време, защо не зная как да забравя. Очи жарава, моминска стая. Те са усни нежни, кого даруват, очи кошута, дали бунтува и кой отпива от твоята младост. Талази, моминска радост. Свенливата ти утринна усмивка, дали за него е напивка, душата ти, жена и птица, задържа огън, не искрица. Ей, чудесно. Кога пишете най-често? Кога в времето така, в денонощието? Вечер, сутрин, кога идва тази муза? Или веднага след преживяно? Кога? Много от моите творби не се основават на нещо конкретно преживяно. Както казах, нали, да, те са от извора на душата ми, който просто блика. Могат, да и мога на ден да напиша едно, мога да напиша и сто. И сто. Има ли вече публикуване някъде или пък предстои, обмисляте ли в сборник, в ваша книга, ако щете да направите? Не, нямам публикуване, имала съм в училищни вестници, да, тук където карах средното си образование в Кирило и Методи. Много от моите текстове всъщност се раждат и под формата на песни. Нали? Не изобщо с цел да създам песен. То да, просто така се появява. Както при много творци. Звучение така ми излиза. Да, сякаш звуци, като песен, даже, като звук. Да. Просто някой си ги пея. Някой си ги пея. Т.е. може и мелодия към тях създавате, така ли? Или просто... Създавам аранжимент. Аранжимент, да. Но... Пея си текст. Ами трябва на някой да ги покажете тези неща, все пак. Нали, да ви... То не да ви подаде ръка, може би да оцени професионално и наистина да видят колкото се може повече бял свят, повече читатели, повече хора да се докоснат до тях. Хубави са нещата. Благодаря. Искаме се така за поздрав, защото сега, знаете, декември месец е такъв много специален, коледни, новогодишни празници, сплотеност в семейството. Може ли на тази тема нещо да кажете или пък да поздравите нашите зрители с нещо ваше лично? Ако се така на първо четене се сещате, ако не... Първо ще кажа едно стихче, много кратичко, което важи не само за декември, а за всеки един сезон от годината, но мисля, че то би вдъхновил много хора да гледат изобщо по-светло, по-свежо, по-позитивно на живота. Да, добре, заповядайте. Усмихвай се по-много, щастието идва наготово, покрай заключени врати то преминава, а в пълни с чудеса сърца остава. Браво, това е, искам да пожелая, както ме попитахте, на всички ни прекрасни, светли,
ползотворни за душата празници, защото декември наистина внася едно празнично настроение, но то не трябва да бъде само през този месец. Трябва да носим празника винаги в себе си. Така е. Да. И ако може и аз да допълня към вас и всеки наистина да срещне с родната си душа. Може би сега, момента или този месец декември. Да, добре. Дай Боже. Дай Боже. Благодаря ви, успех ви желая. И аз благодаря. Всичко благодаря. Добро и на вас. Великотърновският студент Иван Петков учи в две специалности – право и политология. Той вижда своята реализация в България, където според него с труд и постоянство всеки млад човек може да сбъдне мечтите си. Защо избрахте да учите право и политология едновременно две толкова сложни, но пък същевременно много модерни и желани специалности? Да, наистина в днешно време правото е доста сериозно избрана специалност от повечето студенти. Това е специалност, която изисква повече влагане, труд, дисциплина. Именно това нещо ме мотивира, защото специалността изисква човек да бъде сериозен, ако иска да постигне нещо в тази сфера и да стане сериозна личност. Вече за въпроса ви за политологията и правото, защо избрах тези две специалности, смятам, че политологията има много общи изходни черти с правото и в исторически плани са напред като бъдещо развитие. Така. А защо Великотърновския университет? Откъде така интересах точно към това висше учебно заведение? Между другото, едно от най-големите в Северна България и второ по големина в България след Софийския. Да. Точно така, смятам, че Великотърновският университет е една невероятна институция, която предлага страхотни условия и от към специалисти като преподаватели, и от към база. Наистина смятам, че специално правото и политологията са страхотни за изучаване в Великотърновския университет и приветствам всеки един студент, ако се чуди къде да запише, Великотърновския университет е правилният избор. Е правилният избор. Така е. Как ще отбележите вие студентския празник? Като всеки един млад човек, с приятели, с компания, ще излезем, ще се забавляваме в рамките на разумното и ще го отпразнуваме, защото в крайна сметка това трябва да породи едни добри спомени от младежките ни години след време. Точно така, създаване даже на приятелства, контакти и така. Къде виждате реализацията в бъдеще? България или чужбина? Това задавам на всички млади хора така, този въпрос, тъй като знаете какво се случва в страната и колко хора предпочитат да напуснат именно на вашата възраст. Да, вероятно отговорите на всеки са различни. Едни предпочитат да напуснат, други предпочитат да останат. Аз лично харесвам България като страна за развитие. И смятам, че за да може да продължи страната ни да се развива в правилната посока и да излиза от дупките, в които попада, е нужно да има млади специалисти, които да изявяват себе си и да прилагат знанията си за едно по-добро бъдеще на България. Не е хубаво да губим кадри в чужбина, това е моето мнение. Затова аз лично ще гоня целите си тук в България до край. И смятате, че тук също могат да се сбъднат мечтите? Смятам, че човек с труд и желание и дисциплина най-вече може да осъществи всичко, което пожелае и тук и да бъде удовлетворен от себе си. Десетият рожден ден на Сдружение Елита бе отпразнуван на 7 декември с юбилеен концерт и изложба «Рождество в изложбените зали Рафаел Михайлов», съобщиха организаторите. Двете събития бяха придружени от благотворителен базар, събраните средства от който ще бъдат дарени на кризисен център Търновград, посочи Петя Василева, председател на Сдружението. То е създадено на 28 ноември 2012 година. През годините цяло съзвездие от музиканти застават зад каузите на Сдружение. Малка част от тях са звезди от Ахат, Мими Иванова, Иван Лечев и други. Елита работи съвместно с Национален фонд култура по два проекта. Единият – Кръстопът на изкуствата, по който се организира и юбилейния концерт. Вижте подробности от Петя Василева. Събитията, които предстоят в на вечерят на рождествените празници, които сме подготвили, са според мен доста интересни и привлекателни за децата и за младежите, както и за гражданите и гостите на нашия град. И те са насочени основно в сферата на музикалното изкуство и изобразителното изкуство, като ние ще стартираме на 7 декември в 17.30 с изложбата в изложбени зали, която е по проект Нотна палитра с педагог по изобразително изкуство Дария Василева, като
Тя е основният педагог по рисуване в детска градина Соня, в нашия клуб, в центъра за деца със специални образователни потребности, Ново село, и децата са подготвили вече своите картини, които ще бъдат изложени в разстояние на 20 дни в изложбени зали. Ще стои експозицията на децата, като средствата от изложбата ще бъдат дарени на кризисния център Търновград в град Велико Търново за техни нужди. Разбира се, изложбата ще бъде съпътствана и с концерт на нашите възпитаници, който ще се състои на същия ден, само че малко по-късно, в 18:30 часа, с което стартираме нашите събития, като преди това на 6-ти, даже още утре, и поздравявам всички с утрешния ден, които са именици, да са живи и здрави на никол ден. Ние ще, от сдружението, ще открием и ще запалим светлините на Елхата в град Елена. Сме гости. Тъй като не всички събития са написани, освен тези, които обявих сега, за които и Дария малко по-подробно ще ви разкаже. Продължаваме на 8 декември празника на студентите, а за нас е и празничният концерт, който ще се проведе в голяма зала на община Велико Търново, на който сме поканили и наши приятели, като балет класика, фолклорен клуб Плетеница, дует Шик Красивили Гилмезови, които също ще ни поздравят, вокална група Чучулиги от град Ловеч, изпълнители от Емелян Станев и, разбира се, нашите деца от школата в Велико Търново, певческата школа. Като с това ние ще отбележим и откриването на националният конкурс «Звезден сблъсък» и нашият 10-годишен юбилей от сдружението. И както преди малко господин Павлов каза, да разкажа за дейността накратко. Наистина мога много накратко, защото ние организираме действително през тия 10 години много културни събития. Насочени са основно към деца и младежи, младежка аудитория. Дейностите са също свързани с изобразително изкуство, с театър, музика, инструментално изкуство, деца, които свирят на различни музикални инструменти, предимно класически, състезания, уъркшопи сме правили отделно. Вече 3 години подред правим програмиране за деца, друг проект, в който има деца, които участват през септември, октомври. И действително се надявам, че с тези събития и с всичко, което организира нашето сдружение, сме допринесли за подобряване на качеството на децата в неформалното образование, извън училищната среда, и да развиват техните дарби и заложби в тези изкуства. Разбира се, през тези изминали 10 години ние сме работили с най-различни изявени музиканти, изпълнители, педагози, колеги, като първото издание на «Звукът на времето» беше открито с Мими Иванова Развегор Попов. Най-така приятелска ръка ни подаде маестро Живко Петров, който видях, че на 9-ти също ще има концерт в, доколкото разбрах, залата на хотел премьер, нали, той ни подаде ръка в самото начало да стартираме. И след това и други изпълнители, като «Звезди» от Ахат, Маргарита Хранова, в последните години Иван Лечев и много композитори сред тях, като Емил Струнджев, Хайгашот Агасян и други, които са ни подкрепяли, както и различни преподаватели, доценти, професори от Музикалната академия, като, например, професор Борислава Танева, която в момента е заместник министър на културата, професор Александър Василенко, професор Добромир Митев, цигулковия педагог Людмила Иванова, концертмайстор цигулка Галина Койчева-Мирчева и действително... Благородна Танева. Те са изключително много колеги и надявам се, че ще продължим и за напред. Уважаеми зрители, вие гледахте седмичното обзорно предаване на телевизия Видеосат Денят Плюс. Останете с нашата програма и продължавайте да ни следвате в нашата страница във Facebook TV Видеосат. Хубава вечер, уважаеми дами и господа!